Пожара пламнал около полунощ. Два противопожарни автомобила са дошли на мястото, но постройката и оборудването са изгорели. Сградата на мелницата е от 1928 година. Мелницата аз специално я видях в 1 часа, но за да има в 1 часа такива пламъци 15 метра тук нагоре, това значи, че тя е запалена поне час, час и половина преди това. И това е втория опит. Запалеш. Мелницата не е работила. Собственост е на Коста Ангелов, който има фурна и заведение и басейн в селото. Освен това е собственик и на завод за безалкохолни напитки в Хасково. Преди няколко месеца мелницата отново е била запалена, но тогава пожарникарите са успели да я спасят. Собственика имал намерение да започне работа през есента. 15-метровите пламъци са обгорили кабелите на електроснабдяване, затова от снощи Ябълково бе без ток. Днес служители на енергото възстановяваха захранването.